Да продължим с пръстените. В такъв случай това, което нося в момента, зелено, както вече казах, понеже съм в зелено облечена днес, съм комбинирала. Това е така нареченият, т.е. аз си го кръстих пръстен фантазия, понеже е правен изцяло по фантазия моя. Друг в зелена гама. Така. Още един, който ще ми подхожда днес на тоалета. Само, че е в цвят старо злато по-скоро. Не толкова жълто. Той е с лазурит. Не, с авантюрин, извинете. Това са камъчетата, се казват авантюрин. Още един. Много красив. Това му казвам пръстен с скрита перла. Имам още един, но него ще покажа после, защото е в комплект. Ето. Едно съвсем малко нежно, всекидневно, което също така е и безразмер. Виждате ли? Значи се адаптира перфектно на всеки един пръст. Тук имам един за тези дами, които биха сложили нещо по-нестандартно. Двоен пръстен. Много е красиво. И е супер удобно. Аз не предполагах, че двойните пръстени могат да бъдат толкова удобни. Просто ето. Няма абсолютно никакъв проблем при движение. Стои много ефектно. В момента даже имам... Така съм замислила да направя още няколко модела от тези двойните. Да продължим с този. С чешки стъклени маниста. Любимото ми розово. Черешовия кварц. Който пръстен според мен перфектно ще се комбинира с обиците, които показах преди малко. Ето. Смятам, че става добра комбинация. Един правен по поръчка, който така и не си го купи момичето, но явно не е бил за нея. Той също е с авантюрин. Един семпъл, всекидневен, с перлички. Тук имам друг тип фантазия, който е малко по-малък. В лилаво. Още един много вече фантазия. В този аз буквално съм влюбена. Ето. Значи всички пръстени трябва да знаете, че са абсолютно по една бройка и уникати. В смисъл не може да се изработи същото никога. Ето още един с кожа. Този също много си го харесвам. Кожа с тел. Обичам да комбинирам материали. Един червен. Фантазия. Още един червен. С манисто. Ето.
Така, още един червен с манисто. Този тип също са безразмерни. Виждате ли? Адаптира се перфектно. Още един фантазия. Този ми е прекрасен. За по-смели дами, по-екстравагантни. Един с смело комбинирани цветове. Чакайте да вдигна ръкавчетата, за да видите добре. Червено и лилаво. Невероятно просто стои. Май приключихме и с пръстенчетата до тук. Добре, продължаваме с следващата видео.